гол. Еми, извиня се. Да направим тогава едно демо с интенти. Първо, преди да започнем днешния урок. И тук може да се питам за лейаутите, понеже като дефолтен линк седи този constraints layout. Това означава ли, че като Android се едно препоръчва да се използва този constraints? Не, напротив. Това би трябвало ли вече да ви го споменала. При избор на лейаути започвате от най-лекия към най-тежкия. Тоест, можете ли да използвате frame layout? Използвате frame layout, защото това ви е възможно най-леки. След това, можете ли да използвате linear layout? Използвате linear layout, това да метате ви бъдете един до друг. Така, relative е в най-последен случай. Ползвате. То и толкова frame layout е също работа. За тях, примерно, за да нарисувате един бутон, той може да смята от всяка страна на бутон къде е какво ще взима и прави изчисление къде го нарисува. И може също така. Окей, okay, трябва да правите комбинации с много лейаути. Пет тази наред трябва да се преправя. Защо тогава са го сложили като дефолт? Е, защото заради материал дизайна от последните андроиди. Го направих. Това от предното API, 24, но сам го слага така. Няма представа, но препоръчвам вие си използвате linear layout. 90% от случаите не го си ползвате. Като заглавен говорим, нали така. Така. Днес няма. Добре, да. Синтакта ми е в разрез с това, което съм ви преподавал. Днес да знаете, по простата причина, че клиентът изисква подобен синтакси за този проект и съм си направил цялото студио да ми е с такъв стил написан. Тоест, всяка скоба ми почва на нов ред, вместо на същия и някакви такива неща. Това да не ви притеснява, вие си работите така, както съм ви казал да работите. Отваряш и скобата на същия ред. Значи, като виждате моят проект сега, който ще отворя, не го правя. Да. В смисъл не, той това е стил на писане, но е различен. За мен не е толкова добре четим, колкото този нашия, който прилагаме в принцип. Да. Като дефолтнатите ми променливи, Google, по принцип, стила на Google е, когато създавате филд вътре, поле в активитито, то е с M отпред пред името. M и нататък името. Ако е статична променлива, тогава е с S пред името. И нататък пак came your case. Нали, малко S и примерно first name. Или малко M и first name. Но този стандарт пак мисля, че е излишен, така че отстрани. Но да знаете, че го има и не е грешен. Така, да създадем сега един бърз проект. Демо. Така. Ще използваме от 23 нагоре ще правим. Айде, да не поддържам тия. Добре, е 21, че много свалихме девайсите. Така. Empty layout. Не искаме да има нищо. Създаваме си на main activity. Домашно имахте ли? Да. Какво е то? Weather app. Не, напрежение, което събира твоите данни. Имахто адреса, годината. И накрая като последно activity, се вижда цялата събрана информация. И има един бутон, който да отвориш адреса, който човека има в мейл, ще отвориш данни. Е, супер. А някой направи ли го от вас? Да, това, че ще говорите Google Maps, не си представите, че е някаква висока инженерна мисъл. То си е готово API на Google, просто му подавате координати и го отваря. Значи, най-ешно се зареди с... като връзка към web страница, с URI. Да, URI, да, точно така. И то си го разчита само, че е адресна. И си отваря Google Maps приложението. Днес малко по-как да кажа, хубаво интересно, защото това беше малко нещо, което трябваше
Най-последните технологии, които сме дори в момента за локална база данни. На това те време. Събота ще имаме? И трябва, защо? Отказайте. Е, аз говоря за себе си. Както знаете, виждаме се в предаването. Добре, така. Направихме си тъпе. Да, още ми е зацикли. Добре, не е глупости. Ето. Е лето. Така, вижда ли се хубаво между друго? Или е размазано, а? Така, добре. Е, който му казва, колко това не стана следваче. Добре, да, там е XML-ът за въпросния лейаут. Сменям си, да ми е примерно. Така, ще създам бутон. Какво значи Wrap Content? Да е колкото е съдържанието в него. Тоест, текст, примерно. Така, всъщност, тук и него създам и текст, който ще ми е парен, трактент. А какво стана с бутона? Някой ще ми каже ли от вас? Какво? Той е затворен. Не, ID-то е без значение. ID-то, за да го достъпваш от някъде, в момента той съществува. Опа, той е под един текст на бутона. Всъщност е до един текст, защото е сложил Orientation на Linear Layout. Когато не сложите Orientation на Linear Layout, дефолт на ти е вертикален, т.е. хоризонтален. Настрани ги ради. Да. И де-факто го е подредил до него извън екрана. Бутона ми е бил извън екрана. Както е. Така, как ще го подредим да идат всичките елементи по средата на екрана? В Gravity. Да, те. Да. Ето. Добре. Така. Gravity. А, добре, някой може да ми каже как достъпваме тези елементи след това в Activity-то. Създаваме им тук първо какво? ID, което кръщаваме как? Има конвенция. Не си ги кръщавате както искате. Така, тъхът ще да е ако е TextView. Това е Edit Text. Едът. Долна черта и името на полето. Примерно Edit Text. Така, защо кръщам така? Защото тук ще въвеждам съдържанието, което искам да прехвърля с екстрата през синтета. Това след малко ще видите. Така, създавам си бутон. Добре. Имаме си тия двете неща. Сега може да изтестваме нещо ново. Не знам ли ли показва ли вие. Това чудо. Защото и аз не съм го използвал до сега. Това е последната нещо, което вкарах в Android. Вие до сега как се го правили? С Find View by ID, нали така? Да намирате полета. Да, това е старо, колкото Android. Android вкараха е това нещо с лейаута. И сега ще се опитаме да го използваме. Аз ще го уча заедно с вас. Не е кой знае колко по-сложно, напротив, по принцип ви улеснява живот, само да вие синтаксис как беше. Така, вие сте използвали това нещо. Да.
А ние сега използваме това нещо. Така. Само че аз ми ги тия работи в главният ни. Layout. Така. Добре. Сега в Activity-то. Binding Adapter и Enter Pearl. Да видим как беше. Get started. Така. А трябваше ли Data Binding Enable True? Добре, си го введем, защото не знам дали трябва или не трябва. Това нещо го въвеждаме в Gradle ни. Какво пише layout? Да. И ни такъв външен layout, който обаща, дадено дадено. Тогава ги дърваме тино, един Java пас някъде си скрит, който грем има байнки на всичките полета по ID-та, които сме задали. И вместо да, ако тук примерно имате 30 елемента, вместо да трябва да пишете find view by ID, да си различна, ама на главния layout. И оттам насетне достъпвате много по-лесно. Сега ще видим как става, защото я се приказвам малко на изуст. Ето, layout, така, глупости, глупости. Това е... Ага, ето, това ме интересува. Main Activity Binding. Така, по принцип би трябвало да е създаден този наш клас. Main Activity Binding. Това е нещо, като името на layout-а ви, Binding, отдат от него. Ама как се случва? Изтъркам банните на банди. Банди, бъдър. Трябва да направи първо по същия начин, само че го декларира правят горе. Да, бе, да. То, това не е, не ми открива класа, разбираш. Да, това не, не ми го е генерирало и не знам защо, може би трябва да ребилд на проекта, защото... Я чакай. Ти си прав. Ако самият ми клас е... Може би той трябваше да наследява нещо. А Combat Activity екстендва, така. Я да погледна. Това се дълго ли тук? Мисля, това се наследява нещо, обаче това е друг клас. То в принцип би трябвало да го разпознава това нещо и да си го добавя. Въпросът е защо не го прави. А я погледни само XML, ако обичаш. Да не е па нещо там да има. Какви си тия квадрати към изист? Така, layout, layout. Ага, я чакай да пробваме. Да не би пък трябва да има отгоре от F8. Не знаеш, но не го открия. Нищо по-специално. Нищо по-специално, само да не е. Да, бе, той пример е така.
Main activity binding. Ага, я чакай само за секунда, защото след контент вюто е това. Ти си работил? Да, но не би трябвало да човек. В смисъл, това е, не мисля, че е окей така. Нещо направим като хората просто. Въпросът е какво направим като хората. Main activity binding, get layout inflator. Интересно, това го дава по този начин. А там какво имаш в градел? Нещо по-интересно. Не, а в част. Това. Това ще паче в Android, че стали. В Android. Да. Има ли значение преди build types или след него? И при мен след него. Е, и при мен е, и какво? Да не ли да не се помощ? Аз съм с последната човек. Интересно. Добре, ще пробваме друго нещо. Clean. Може да си правя кеширан бил преди да сложа това апгрейдъла. Така. Бил. Добре, пак изгърмя за това, са въпроса. Не, не ми изобщо не ми генерира такъв клас, а би трябвало да го прави. Ако учиш, кеш го класифицираш? Я чакай първо нещо. Там не трябва да е view data binding, а трябва да е main activity binding. Е, аз така направих. Изчисти го, ребюдна го и нищо. Баси. Добре, как е? Зарежи, че тук загубих сумо време с тези глупости. Да, ме поставам. Да. Интересно, защо по дяволите... А, я кажи все пак той импорт. На моя пакет. Аз показвам какъв е. Така. Така. Точка дата байнинг. Точка. Еми, не ми го намира. Той изобщо не ми го е генерирал това нещо. По принцип би трябвало това нещо да го генерира... да го генерира самия... Напред, в момента създаваме това layout, нещо си. Я видим дали правилно съм описал в... в самия layout, така е бе.
така и сега би трябва да ми създаде тази глупарата. Добре, това не е му лойка, предписвам го едно към едно с... Добре, сега, да. Сега го бехме правил 50 пъти. Имаме две неща. И текст. Който окръщаваме как е по същия начин като в лейаута, само че с camel case. В нашия случай се казва extra content. Добре, имаме си какво още? Бутон. Така. Edit текста, сигнализирам ViewById, .id, .edit, extra content, id. Бутона също нещо. Така, при дори трябваше да се каства изрично какъв тип на view-то, което намираш, това вече не е задължително. На бутона обаче му усетвам следното нещо. Добавям on click listener, трябва да ви познат вече. Така. И когато кликнеме, искам да ми бъде show next screen. И тук ще взема от edit текста. Така. Взимам текста от един текст и го правя на стринг. Важно е да го направите като стринг, защото по принцип е по друго нещо и не е стринг. И после ще почне да гърми, ако се опитате да го обработвате като стринг. Така. Та. Добре. И създавам един intent. Да, само че ще трябва да създадем второ activity. Как става това нещо? Ето така, лесно и просто. Създавам си десен бутон New Activity и пак Empty Activity, за да не ми прави излишни неща. Ще окръстя него Content Activity. Така. В него, добавя, за да се чудите, за не се чудите какво да си прехвърляте, е добре интента да го направим тук. Това ще е малко по-абстрактно и от началото искам така по-що да го учите да го правите, а не да си правите интентите в другия клас. Как става това нещо? Еми ето тук ще създадем един тук статичен public static, ще връща intent и ще се казва get intent. Това искам да го и този клас, този метод трябва да го имате в абсолютно всяко едно activity. Тук първият параметр ще бъде контекстът, който е задължителен. Какво е контекста? Еми това е... В този случай е активитито, което извиква това активити. И как става? Сега ще ви покажа каква е логиката. Вие до сега сте го виждали последния начин. Intent е равно на new intent и първо пишеме сега контекста, което е сегашното activity. MainActivity.this и activity-то, което искаме да стартираме. ContentActivity.class. Така. По този начин се създава един intent и след това му казваме StartActivity и подаваме intent. Така. В момента, в който стартирам този intent от сегашния клас, който намираме в момента, ще извикаме този клас. Разбрахте сега как логика това е тук. Първо пишеме кой класа, който извиква. Това е винаги сегашния, в който съмираме в момента. Това е контекст. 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 Всяко едно activity по себе си е контекст. Второто нещо е activity, което извикваме. И сега вместо да правим следното нещо. Intent.putExtra. Така слагаме екстрата.
Първото е ключа. Примерно, edit text content. Тъй като това е ключ, изписвайте ги с разделението с долни черти, като константа. И второто нещо, което подаваме, ще бъде този текст, който тук сме го подали параметър. Валюто, да. Така, сега, вижте, по този начин, като влезнем тук при, в другото activity, в onCreate метода, извикваме следното нещо. String content. Това е само, че string content, ще си го направим, ето тук. И така, и само казвам. Контент ни е равно на get intent точка нещо не съм написал. Да. Така. Get intent. Така, взимаме интента, който е стартирал това activity. Точка get extra. В този случай е string extra. Така, тук трябва да знаем, нали, какъв тип сме предали. Знаем сега, че е string, затова казваме get string extra. И тук трябва да напишем ключа. И вижте сега колко сложно става. Сега, ако трябва да връщам до екран, да копирам ключа и да го сложа, нали? Но ако тръгнете, приема да го пишете на ръка нещо такова, сбъркате буква, както и да е, не е яко. И по този начин, да избегнем тия неща, създаваме ето нашия override над get intent. Какво прави това нещо? Ще ни създаде ето това нещо, само че в другия клас, там където се извиква и там където му е мястото. Екстрата ни ще бъде прехвърлена тук, така че само това activity трябва да знае за тази екстра, че съществува. Как става това нещо? Създавам си тук въпросния intent. По същия начин. Само че тук първо трябва да подам activity-то, което ще извиква това activity. В нашия случай контекста, който ще подадем след малко. И activity-то, което ще бъде извикано. А то е сегашното activity. Така. Сега на това activity казахме, че искаме какво правим? Да му подаваме екстри. Знаем, че винаги когато стартираме това activity, искаме да имаме екстри. Как ще стане? Еми, чрез метърче. String content. Готово. Това нещо сега ще си го изкарам горе като като константа. Ще се казва extra content. Прието е, когато използваме ключове за екстрите, които прехвърляме, да я започва с екстра. Името на ключа. И вижте се. Еми, както ми е това, Ctrl Alt и C прави константи. Така, тук вместо това ще си извикам константа. Добре. Екстра. Така, извикам си константата и готово. И тук, какво искам да правя? Еми, създал съм си всичко, подал съм си контента и връщам дадения интент. Така, и как ще го използваме това нещо? Еми, много просто, вместо да пишем тия глупости тук, това го триеме, казваме му следното нещо, activity-то, което искаме да извикаме, content activity, тъй като ни е статично, извикваме си get intent, подаваме контекста, от който ще го извикваме от този контекст и текста, който искаме да подадем нататък до екстра. Ето. И всичко това е изглежда по този начин. И това сегашното activity изобщо не знае за екстри, изобщо не знае за нищо. Той иска да извика дадено activity и да му подаде нещо продължа нататък. Пък как ги слага в интент и така нещо. Така нататък, това се интересува само конкретното activity, където ще се ползват. В нашия случай е content activity. Така, сега ще си използвам аз този layout направо и ще си създам един edit текст, ще кръста текст content. Така, тук подреждането следното, константите са винаги най-отгоре.
След това са ви променливите. TextView. Text Content. Добре. И тук си го инициализирам. Трябва да имаме и още един метод. Нищо, че има само едно единствено нещо, което прави в момента. По принцип, когато предаваме extra, ще имаме метод, който казва getExtras. Той ни обира, ако има някакви екстри към даденото activity, ги взима и ги парса тук. Ако предавах повече неща, нали, съответно тук ще има още ключовете и другите валюта на останалите неща, които предавам на активитито. Така, след като сме взели екстрите, контента ни вече, нали, се очаква да има някаква информация в него и инициализирам си текст view-то, find text content, така, и му сетвам текст. Set текст, който ще ни бъде от контента горе. Така, тия неща, колкото и, макар и да е едно нещо, това по принцип е init views. Създаваме си метод. Този метод, единственото нещо, което ще правим, ще инициализираме view-тата в началото, когато зареждаме активитито. Тоест, ако имам бутон, както е това нещо в момента, го изнесам в init views. Така, и знам, че тук вътре в този метод, само единствено, какво прави, еми findViewById правиме и сетваме listener-и, ако има listener. И първоначални стойности, съответно, на дадените view-та. Добре. Така, още какво ще правим? Сложим един хинт. Знаете ли какво прави той? Той подказваш текст. Enter. Ето и виждате този леко сивичък. Това ви е хинта за следващи, за, нали, за самото самия един текст. Добър вечер. Тия неща, стринговете по принцип тук, които са в view-тата, не е окей така да си ги държиме. Защо? Защото, знаете, приложенията по принцип, не знам дали сте забелязали, едно приложение, примерно, поддържа много езици и е според това какъв езика на телефона ви. Ако смените езика на английски, то ви разбира, че е на английски и ви зарежда английската версия. Ако смените на български, съответно, ако сте създали, нали, българска версия на стринга, тогава го зарежда на българска версия. Как става? Ми екстрактваме го в string ресурс. Как случва това нещо? Out върху стринга, out и enter, extract string ресурс и си пишеме името на hint content. Ето, виждате, сега вече ни е в ресурс и на свети. Какво ще рече ресурс? Ами то ето тук просто. Сега, ако искам така може да си я правите ресурс, примерно strings, но с local.bg и вътре ще се казва по абсолютно един и същи начин тук имената на променливите ви. Обаче, нали, съдържанието съответно ще е на кирлица. Така, когато ви заради апа, ще знае, че ако съществува файла strings.bg, ще ви заради него, ако телефона ви е на български език. И така автоматично, нали, разбира, променя език. Но айде да не се отплескам повечето. Същото важи за next screen. Добре. И да стартираме. Така, ще пуснем някакво. Да може да гледате. Ти не ги ли говорихте? Да. Вието, да, въпросът тук в час, дали сте... Да, на това с добре, като е. И не мисля, че това беше значение, предположение, че... Не, значение. Бехме в съди при това не трябва. Така, ще чакам малко емулатора ми. Тепи, както знаете, емулаторите са доста бавнички, затова ви препоръчвам да си носите кабел и телефон. Доста по-бързо се рънва, отколкото с емулатор.
Аз просто нямам как да ви показвам от телефона. Не искам да инсталирам една много тъпа програма, която не искам да бъде на компютъра ми. Затова пускам емулатора и чакам. Да. Тя е много глупава, защото в момента, в който си върнеш телефон към компютъра ти, директно инсталира на телефона ти. А също така тази програма блокира клавиатурата, която излиза под фото в телефона ти. И е супер, направо не издържам като я ползвам и просто не я ползвам. А понеже имаме такива служебни за тествани разки неща, и няколко си я инсталирам на компютъра, закачи си телефона, тя му инсталира директно на телефона, след това взимам телефона, тръгвам да тествам, тя ми инсталира директно на компютъра и направо ужас. Локата ви служи за конзола, нали знаете? Там ви излиза грешки и всякакви неща, може да следите състояние. Добре, помня, че се инсталира в момента. Ужас! А, ето нашата програмка. Тръгна. Просто емулатора наистина бавен. Като тръгна така и спря. Не, това не е от програмата, просто емулатора зацикли, защото заби самия емулатор. О, фак, затова мраза ги ползваме тия бокочат. Добре, спирам го това. И... А в практиката работи с телефон и камера? Само и единствено, да. Никога не ползвам тия... А, я чакай, чушко се чета. Какво става, бе? Така. Добре. Хубавото обаче, моят телефон, понеже е Huawei, си имам тук едни неща, които си на Huawei. Само. Да, иконка. Така. Сега си инсталирам тази глупост. Не разбирам какво пише, не знам за вас, защото си иероглифи, но предполагам, че е инстал. Така, сега да видим. Така, сега като цъкнете Run, ето телефона ми се вижда. Но за целта трябва да сте си активирали Debug мод. Да, знаете ли как става? Опцията да вече сте програмист. Да. И оттам трябва да си инсталирате, да си активирате дебъг. Е, пет пъти. Защото по принцип вътре в този Developers Options има доста неща, които биха ви сринали телефона, затова е така направено, че да не се вижда толкова лесно и да знаете какво правите, а не просто без да искате да натиснете и да се покаже на ми. И после да си перцакате телефона и ви дава тук някакви черти. Кои сте на гаранцията обаче? Добре. Ето, моето устройство. Готово. Сами виждате телефона. Това е той. Ало. Добре, записах си слип. Телефона. Така, добре. Стартирам си приложението. И чакаме да ми го инсталира на телефона. Еми да. Но както казах, Huawei си е Huawei. Така, ето ми екрана. Тук се пише контента, който искам да прехвърлим. Примерно... Е така да накажете, по-що съм хардкоднал някъде. Цъкам си Next Screen и ето. Виждате?
Та, по този начин се прехвърлят данни. Вече, когато искате обекти, е по-сложно и се занимавам с това друг път. Добре. Така, ще използваме настоящия проект, за да продължиме курса нататък. Днес ще си говорим за какво? За запазването на информация на устройството. Какво ще рече това? Еми, питали сте се, примерно, както си ликнете, примерно, акаунта с Facebook или си въведете, влезете в даден акаунт, повече никога не ви кара да си го въвеждате, докато не си преинсталирате приложението или не си рестартира телефона, нали? Не го рестартирате, а го карате след това, в смисъл да си рестартирате настройките на телефона. Как става това нещо? Ами е така, пазвате тия данни за логин за всички неща в Shared Preference. Какво е Shared Preference? Shared Preference е като склад. Общо казано, всяко едно приложение си има такъв Shared Preference, като на него му се казва, подава му се име, как ще се казва този Shared Preference, и за всяко приложение си уникално. И после от този Shared Preference, веднъж потребителите ги въведе, нещата си ги взима оттам и ползват автоматично приложението. И втория вариант за записване на информация е чрез файлове. Това вече сте го прави. Кой от вас прави текстовия редактор там с субтитрите? Да, принципът е същия. Това е Shared Preference. Нещо ли се хаква? Да. В смисъл, тук не трябва да пазите чувствителна информация. Почувствителна, казвам, че не трябва да пазите егенето на човека или юзерем и пасворда му в нормален вид. Преди ги запаметите, примерно, ако ще ползвате такава информация за логване, трябва да се криптират, тогава да се запазва. Ама това вече е нататък. Сега ще ги ползваме така. Така, Shared Preference. Това е бърз и лесен начин да запишете малки прости данни. Използва се най-вече за настройките, освен, нали, за логина, който казах, за настройки, какво ще рече това нещо? Ами, ще рече, че когато си зададете някакви настройки на апа ви, цъкнете Save, те сейват тук. След което, като зарежете апа, четете от Shared Preference настройките как трябва да бъдат сетнати и сетвате в самото начало. Така, Shared Preference са файлове, които се намират в папката на приложението. Тоест, ако влезете в папката на приложението ви, тя се намира в Android, Data, Com, еди какво е там пакета на приложението ви, там вътре е вашата папка. Ще си видите тия файлове. Има два начина да се вземат. Първия, по този начин, Shared Preference, създават обект, на контекста му казвате Get Preferences. Контекстът, както казахме, може да бъде различни неща. Или Application сам по себе си, или Activity-то, или фрагмент. То фрагмента не е. В фрагмента се съдържа контекст. От Activity-то примерно взимаме Get Preference, Mode Private. Така. И какво правим? В принцип е това използваме до Get Shared Preferences и му казвам името на преференцията, които искам да вземем, защото, както казах, вие когато зададете име, след едно си правите на шкафчето надпис отгоре. И като е приложението и почва да се търси по това име, и като срещнете, примерно, случайно ако напишете преференс на друг ап, принципа как да го достигне. Обаче, да речем, в един ап може да имате 3 или 4 Shared Preference. Примерно, един, който ще пази само данните за логин, един, който ще пази един куци и си ги кръщат по различен начин. Съответно, да не се бърка после, когато се взима. Как става това нещо? Ами е сега, направо ще пробваме с този пример, който дадох. Show Next Screen. Така, първо, ще инициализираме Preference. Shared Preferences. Така. На точка.
get shared preference. Името ще бъде името на апа ми, demo, onoprefs, и мода ще е private. Винаги почти е private, така че го слагайте по дефолт. Така, това нещо го изнеса в константа. Prefs name. Така. Добре. А, кое са даш константа? Control Alt и C. Така. По принцип, като свикнате на клавишните комбинации на студиото, ще пишете страхотна скорост, защото то е много готино направено, почти всичко тялото комплит. Почваш цъкаш, цъкаш. Добре, така, преференсите. Примерно, дали сме си преференса и проверяваме дали е null. Добре, тук записваме някакви данни. Ще записваме и ние тия данни. Как? Еми, това ще си го изнесеме като променлива. Share preference. Така. Това не е view, така че не му е мястото в този метод логически. Ще го изнесем преди това. Добре. Взели сме си преференса. Какво ще стане, ако няма преференс това име? Еми ще го създаде. Ако има, ще го вземе и ще го чете. Нали, съответно. Така че, няма да издумка. И тук, примерно, ще правим следното нещо. Save content. And show. Save content, айде. Ще извика. Ще направя един метод. Кодо. Който вътре, какво ще правя, като на клик на бутона ще извиквам този метод и съответно на преференса ще му казвам следното нещо. Как се записва в shared preference? Еми е така, preference.edit.put и съответно валото. Както виждате, това пак са прости неща, не може да записвате вътре обекти. Най-сложното нещо е string. Така, и ключ. Някакъв. Превс. Дома. Патент. Първото е ключ, и второто е самия текст. Така, и за да го запишете обаче, това така няма да го запише, трябва да му дадем точка apply. В примера е даден commit. Разликата между commit и apply каква е? Commit е, след като извикаме commit, правят едно и също нещо. Те го записват. Само че commit-а връща true или false. Дали е записано успешно или не е записано успешно. До сега в много редки случаи ми се е налагало, нали, да знам дали е записано успешно или не е записано успешно, защото 99,9% от случаите си се записва успешно. Нали? Това, така че си използвате apply. Но просто да знаете, ако ви се наложи чуя. Така, apply и вече е записано в shared preference. След като запише, искам да си извиквам next screen. И content. Да, за да не променям нататък логика, добре, ще променя. Разкарвам контента. Така да не го разкарваме, просто не искаме да има параметър. Не искаме да предаваме чрез него, за да тестваме каквото има да тестваме. Добре. Няма да имаме екстри. Така, добре. Правим всичките private. Така. Съответно,
Дам си shared preference. И сега инициализираме тук превютата. This.get shared preference и името на shared preference. В принцип, тия константи, които се използват, нали, в, на много места едни и същи, е хубаво да си направим отделен файл, който ще бъде само с константи. Примерно един интерфейс, който ще се нарича constant. Константи. Така, вътре в него какво ще имаме? Ще имаме някакви константи. Така, main activity тук казахме, че ще ни се казва по този начин. Добре. Да, как ще го извикаме? Е така, const точка името. Така, това същото мисля да го изкарам в константа, за да не трябва после да го зависи за какво ще ги ползвате и какви сте. В смисъл, една тия, когато имаш варианти. Да речем, ако имаш пол. Пола има два вида. Мъжки и женски. Това ползваш една, нали? Но в този случай не е, защото ти нямаш избор. Това си ти конкретно името на преференса и това е. Така. И как става? Еми е така, get preference. Взимаме по същия начин. Вземе си preference name-а и мода. Мода, както казах, е правил. Тук, понеже е друго activity, да. Пак използваме this, а this също като това this. Не, this е това activity конкретно, което се намираме в момента. Добре, обаче ние сме го записали в това activity, така като го викаме. Ние не го записваме в activity. Виж сега, казвам, вземи ми преференса, а this е просто даден контекст. Т.е. трябва да има към нещо, от нещо да вземеш преференса. Нещото ти е целият проект, де-факто, тук. И му взим, казваш, вземи shared preference с това име. И го инициализирай. И в този момент, ето преференс вече е с това име. И аз ето тук, нищо, че му, в друга activity му казвам, вземи shared preference, но му казвам shared preference с това име, което е също като това, за да вземат същия преференс. Ако смена името, няма да работи, защото ще са два различни преференса. Така, и тук при инициализирането на view-то, нали, инициализирам си първо преференс преди това, и в view-то, как ще стане, ми казвам е така, textContent.setText. И от преференса му казвам get string. И тук му дам ключа на преференса. Така, и тук обаче има нещо друго. Вижте как седи подчертано. Защо? Защото освен, че иска ключа, иска да му задам след това дефолтна стойност, ако този запис не съществува в преференс. Това е готино, защото примерно, ето тук примерно, ако го няма този запис, ще ми върне това нещо. Мен не няма, примерно, такъв стрим. Но, по принцип, това се използва. Тук трябва логически нещо да сложите, така че да знаете в реална ситуация какво правим. Така. И вече сме го сетнали. Сако рънна. Би трябвало, вие навънше, вие няма да забележи абсолютно никаква разлика. По проста причина, че ще си изпише пак на другия екран, това, което съм написал на предния екран, но този път няма да го е взел дента, както преди малко, а ще го чете от база. Това не е нещо базико, така, измислено. Да. Hello, Android apps. Така, да само да пусна. И да
пусна, не пусна, ама... Да. Ето, виждате ли какво пише? Виждаме, нали? Сега като цъкна Next Screen, в момента, в който натиснах Next Screen, какво се случи? Еми, при натискането на Next Screen, е тук фонклик, извиквам този метод, Save Content, в Shared Preference записвам с дадения ключ това нещо, което съм взел от един текста, след което стартирам следващото Activity. Така, в следващото Activity, при самата му инициализация, пак си извиквам Shared Preference, който съм си създал, и от този Shared Preference взимам стринга, който съм записал с дадения ключ, го взимам... Как да е празно? То не може да е празно, мога обаче да му направя друго нещо. Ще смена ключ. Вместо... Ама то са няма... Са... Забележете, сега това вече е интересно. Сега е изписало... Какво е изписало? Hello Android Devs, нали така? Да, добре. Сега ще промена ключа. Примерно плюс 2. Ще му дам. На то първия, който записвам. Така, тук... Вече ключа ми ще се казва демо преп. Оф, чакай, това е друго. Не тук, а исках ключа на... Къде е това? Ага, ето. Така, ключа на самия запис. Така, и то вместо да се казва Prefs Content, ще се казва Prefs Content 2. Тук, защото това тази двойка ще му се лепне за името. Така. А пък тук ще се опитвам да достъпа стария Prefs Content. Какво ще стане според вас в този случай? Preference, което запишеме в него, докато не го изтриме оттам, не изтриме кеша на, и данните на приложението или не да инсталираме приложението, то се пази. Тоест, сега на първия екран. Сега ще видим. На първия екран, примерно, ще напиша нещо. Е такова. Като натисна Next Screen, какво ще стане? Не. Защо? Защото онова си се е записало. Онова си търси стария ключ. А този запис, който направих тук, що е на друг ключ. Да. Точно така. Аз съм сложил двойка на ключа, с който записах информацията от един текст. При този екран извиквам другия ключ, който беше преди малко. А преди малко вече направих запис с тази стойност на дадения ключ. Да, в другия екран де-факто извиквам друг запис. Предния запис. Ако обаче сега направим следното нещо. Направим така. Така ще направя малко да е по-щастливо. Текст. Show. Искам да ми е. Примерно. Следното нещо. Искам да ми бъде стария запис. Плюс. Така. New. Плюс новия запис. Как да го извикам него? Точно така. Const.prefscanet плюс 2. И пак трябва дефолтна стойност. Хахо, хихи. Така. Плюс. Плюс empty или примерно wrong. Какво ще рече това? Се опитам, сега ще направя нещо. Се опитам да взема ключ, който ние никога не сме записвали. Ще искам да взема примерно запис с ключ
Чикаго. Така. Обаче такъв запис ние нямаме и би трябвало да ми изпише това, което тук. Добре. Така. И тук сега ще визуализираме този текст, който сгубих. Само, че ми се щеше да потентрирам, защото... Добре. Layout Gravity Center. Авто към настрани layout е отвратителен човек. Добре се та, това нещо не ме кефи и се минава по направление. Тук си условен на гравити. Хората, казвам, че ми е в средата и всичко е точно. Така, добре, стартирам си го. Знаете ли как избрете различен размер на шрифт? Лесно, то си има такова... Да, има такива свойства. Примерно за цвят, дали всички са ви caps lock и така татък, и така татък. И ще си модем, примерно, text size. Text size... Тук разберете каква мерна единица се задават. Добре, а ако искам примерно да ми е широко, определен размер. Високо да речем. Какво трябва да дам? 48 искам, ама 48 какво? А защо не използвам пиксели? Точно така, защото заради наситеността на различните екрани. Тоест, ако му задам с пиксели, примерно кажа 32 пиксела, да речем, а да, не колко тук ще изглежда така, а на моя екран ще изглежда точица. Така, добре. Сега експеримент. Направили сме си, примерно, това е тест. И пускам следващия скрин. Така, ама съм слагал нови редове, нищо. Виждате, първо ми записва, чете ми записа от предния, запис, който съм си е правил в Preference. След това новия entry, това е тест. В момента презаписа стойността му, защото е на втори ключ. И третото е грешния запис. Защо? Защото се опитахме да намерим ключ, който ние всъщност нямаме. Добре. Поне малко стана ли ясно това? Горе-долу. Трябва да се упражнявате. Да, реално, на вас ще ви трябва просто, когато си записвате нещо, си извиквате така, put string, put boolean, или какво си, задавате му ключа и стойността. Apply. Плъс като искате да го четете, му казвате get string, get boolean или както там сте, какъв тип сте си записали, името на ключа и това е. И ви го чете. Добре, това е единия вариант за съхранение на информация чрез share preference. Така. Другия вариант е чрез файлове. Телефона ви има два типа сторидж. Единия е internal storage, другия е external storage. Internal storage винаги го има. Какво ще рече това? Internal storage е паметта на самия телефон. Така, в internal storage в интернет сториджа може да записвате неща, файлове, и да си ги четете само вие, т.е. само вашето приложение има достъп до интернет сториджа. Интернет сториджа е в рамките на самото приложение.
Това е търно. Така, файловете там се премахват при деинсталиране, както казахме, и е малък размер интерно сториджа по принцип. Така, екстерно сториджа си има своите плюсове и своите минуси съответно. Нали? Може да го има, може да го няма. Това вече зависи. Пример, дали имате карта, дали телефона ви вътре самия му хард диск е структуриран, така и така. Така, хубавото при него обаче е, че може да съхранявате данни с голям размер. Примерно снимки, видеа, мелодии и всеки такива неща. И там файловете са видими публично. Добре. Сега да правим един тест. Как, т.е. не тест, да видим сега. Как се записва в internal storage? Ми много просто. Създаваме си един файл output stream. Задаваме си името на файла, който искаме да записва и му казваме, че е mode private. Примерно. И му казваме да започне да записва даден стринг. Му взимаме байтовете и записваме. Това ни е примерно та променлива контент, която писахме до сега. Нали, която прехвърляхме тук там. Му казваме content.getbytes и това, нали? Поправи, почва, взимам байтовете и почва с output стрима да записва вътре, след като е готово и ги запише в файла, го затварям. Нали? То работи на същия принцип, както при Java-та, беше това с четенето и писането от даден файл. CacheDir, какво прави това нещо? Там му казваме, ако искаме да направим кеш, примерно в рамките на дадена итерация. Когато с затварянето на приложението, то кеш изчезва, нали? С чисто. Така. Друго, какво може? Ако почне да ви намаля паметта, кеш автоматично, нали, се чисти. Също така. Друго, какво може да правим? Всъщност за какво се използва кеш? Ами кеш се използва, да речем, ако искам. Не искам да запаметям дадено нещо на телефона ми, трябва ми да речем дадена снимка съвсем за малко, след което да изпратя във Facebook, да речем, и не искам да имам на телефона. Тогава създавам кеш файл, нали, на снимката и го изпращам на него, след което, нали, в рамките на итерацията на апа то съществува и като изключите апа, кеш се изчезва, или ако го изтриете съответно от сетингите също, и така няма да имате реално самата снимка, няма да я виждате в галерията, няма да съществува при вас. Така. Добре, това си internal storage си е абсолютно също нещо, както това файл name всъщност е файл. Добре, дайте сега да го пирамайте. Айде да покажем. При клик тук, освен че ще ми се сейва в преференса, нали, ще искам и е това нещо да се изпълнява. Това първото нещо е името на даден файл, би трябвало да е. Това ще е контента, който ще подавам. IO exception, добре, try catch. Създавам си един файл. Защо? Защото винаги трябва да затваряме стрима, нали? Потоците. Само че това също трябва да го сложа в exception. Уф, много тъпо. Добре, както е. И му казвам, тук си създавам, сърнвам го с проверка дали не е null, и готово.
Между другото, такива лесни неща, как стават, ами е така, виждате, тук почва да ви свети, натискате си на него, Alt и Enter, и ви дава опции, давате му, то може да свети, защото флосът може да е нъл, т.е. може да не влезне в трая и да изгърми, нали. И затова го сараундваме в един if с проверка за нъл. Достатъчно ме е умно Android Studio, за да го направи това. Добре. Този файл name е по принцип файл, в който искаме да записваме. Файл. Тест. Файл. Точка текст. Добре, това после значи за екстернала. Окей, okay. Тук името на файла. И сега би трябвало по случай, между другото, за доста от нещата, преди да ги правите в Android, трябва да ми искате permission на юзера. Предполагам сте забелязали, когато примерно казва приложението се нуждае от разрешение, за да използва камерата ви. И ти му кажеш разреша. Е, това са ти е пърмишени. Само, че за internal storage мисля, че не трябват. Това ще видим. За external със сигурност трябват. Така. Сега. Какво ще случи тука? Тест. Из. Така, не знам, вие виждате ли нищо. Виждате, написвам тестов надпис за ВСЦ. Нещо си. Цъкам Next. Хубаво, отиваме на следващия екран. Това не ме интересува, защото е старата логика. Обаче, сега това нещо трябва да ми е генерирало файл. А да видим дали го е направил. Как ми скаше проекта? Invetix и просто че тук надо на Invetix PowerChat. Пак. Да, това няма много го намера. Най-вероятно нямам права. Root. Жалко. А не, всъщност мога да го обясня. Пакета ми какъв е? Да, com.invetix.demo. Да бе, то всъщност няма, може да го видим. Защо? Според вас няма може да го имаме, защото казахме, че е достъпно само единствено в рамките на нашето приложение, като е в internal storage. Тоест, мога да чета обаче от него, предполагам. Я пробваме с нещо на този екран. И вместо файл input stream fizz може би, защото съм дал контекста да му е правил. Добре. Така, това ще ми е read и този string to show. Окей.
Добре. Това какво ще правиш, ще ми даде битове. Добре, ще ми дам ню. String. Да ми създаде string от битове. Ара бе. Ато string дали ще сработи. Добре, я да видим output input. Това. Я видим как да го вземем това битов. Добре, от array, ясно. Байтерей, не ме интересува, стринг по байтерей. Пред това нещо, оф, къде отидах? Оф, боже мой. Така. Това връща. Ще върне битовете, по-стрек ги поправям. А дали има 6 next? Добре бе, да я пробваме така. С Ctrl Q. Да, това нещо не свърши работа. Окей, просто това реално за никой не съм ползвал за internal storage. Доста интересно. Както е? Добре, ще покажем просто битовете и толкова. Това по какво му стана? Тук липсва някаква скоба сигурно. Точно така. Така, я да видим сега. Изобщо това ще потребно ли. Както е, това е принципа за писане в главен файл, въпреки че казвам това нещо почти не се използва. Аз никога не съм го използвал за 3 години поне. Не ми се налагало за такова нещо да се случва. 100 бита. Е, значи записвам. Просто, че трябва да го четем след това. 100 бита, 100 бита. Те си толкова добре, какво е. Въпросът е с външното хранилище. External storage. То вече е по-интересно. Първо трябва да видим дали го има. Как става? Ами ето този метод ще си използваме.
сега ще записваме в него. Така. Ето, това е метода. Той винаги е еднакъв. Какво му казваме? Това е статуса. Взимаме External Storage State и го проверяваме дали е Media Mounted. Дали Media Mounted е същия като State. Тогава значи, че имаме монтиран, нали, External Storage, има External Storage и връща True. В противен случай ще върне False, че нямаме External Storage. Така. Ако записваме медиа файлове, ще използваме съответните папки. Как става това? Ами на External Storage, когато го четем. Айде още малко. Това е лог. Логовете знаете ли за какво се използват? Тук му слагате tag на лога. Примерно, да речем get album. Така. И това, ако нещо гръмне и влезне тук в този if, ще ми го изпише този лог ето тук. С този тат отпреде и вие ще може да си го проследите. Да, между другото, явно вече има Timber. Това е новото нещо в Android. Това е вместо логовете и си спод последния начин. Пишете му timber.rr. Timber.e е за грешки, Timber.d ви е, ако искате да си логвате нещо, просто е така. Просто защо не ми го... не ми учите библиотеката, много странно. Както е. Добре, какво правим тука? Ами, искаме... то си е написано. Да вземе... директорията на снимките. Това, когато приема, правим снимки, искаме да записваме снимки в албума. Нали? Да ви излиза в галерията. Как става? И ето така. Взимаме External Storage Public Directory и му казваме, че искаме да е типа Pictures. Directory Pictures. И това ще ни върне, да речем, папката Pictures на вашия телефон. Която е. Така. Другото нещо, което е... е така просто файл environment.getExternalStorageDirectory. Това е връща root директорията, най-най-главната директория на вашето устройство. Тоест вие тук може да създадете разни папки. Да видим нещо, примерно добре, ще save content to file string content. Така, тук това ще му кажа get така така и тук това ще искам да ми бъде примерно в документ. Нали? Така и вътре искам да запиша контента и тук проверявам дали е създадено. Ако е създадено, окей. Ако не е създадено, тук трябва да ми изпише вече, че не е създадено. Сега това нещо няма да се създаде. Просто причина, че простата причина това е тя, че не съм дал пермишени и най-вероятно сега ще ми изгърми. Сега ще видим движение. Не, най-вероятно сигурно ще изгърми. Просто искам да ви покажа да се напанирате и викате мале какво стана. Нали? Явим. Добре. Работи си, но това не би трябвало да ми е създало сега никакъв файл отзад. В
в документи казахме, че искаме. Така. Добре, може би трябва да дам някакво име, което ще бъде по-разпознаваемо. Примерно А, това няма проблем, това няма много файлове. Така, възстъп тест. И няма такова нещо, да. Добре, сега. Трябва ми, за да чете и да пише, тук в манифеста, трябва да му зададем съответните permission преди application. Use permission и му казваме примерно write external storage. Добре. Освен тук permission-ите от версия 20 от Marshmallow нагоре, нали, версия на Android, трябва да се извикват и runtime. Какво ще речем? И в момента, в който ето тук преди да направя това нещо, е това действие да извикам. Това искам да ми бъде в permission-и. Така, трябва да реквестнем permission-ите. Първо, проверяваме следното нещо. Първо проверяваме дали са ни разрешени permission-ите. Това е this. Така. Ако не са ни разрешени, ask request така, ако не са ни разрешени, ги искаме. Как става това нещо? Ами, сега ще видим. Така. Да. Еми, не, трябва да си опишете всеки път. Затова просто много код не съм го учил на изус. Знам къде го намеря, влизам и си взема общо. Само, че това в този случай е за контакти, а ние ще искаме за write external storage. Така. Не, тук изискваме. А тук какво беше това горе? Да не чакаме респонса на юзера, асинхронно да действаме. Еми не, искам да го чакам, човек. Така. Затова. Изисквам permission-а. Request. Създавам си тази константа, тя ще ми е тук, едно ще приема. Или 100. Така, това ще ми е номера на заявката с едно. И му казвам, искай то permission. Добре, и сега, какво ще стане? Еми трябва да слушам, когато ми разреши permission, нали, той един път като го разреши, после като си влезнете в приложението, той ще си е разрешен. Това няма да ми се показва повече, но при
самото кликане, вие нали, трябва да изчакате да видите юзера като, като разреши пърмишена, тогава да повторите действието, защото искате съответно нали, да се запамети, примерно, или да отворите камера, или каквото е да било. Затова OIO ви показва всичките методи за оверайдване. On permission, on request permission, което не интересува нас. Така. И му казвам, ако request кода ми е равен на ето този, който горе съм му задал. И не. И после. И вътре, ако ако grant results точка лент, чак само вие как беше. Така, request кода. Така, ако grant. Така, и ако нали, тоя дадения ми permission тук е с granted, т.е. разрешен, тогава нали, всичко е точно и ще си повторя същото действие. Save content to file и тук отради текста ще му взема get text. Така. Иначе ще изкарам тост. Знаете ли какво са тостовете? Това са тия кратките неща, където ти излизат и ти казват, примерно, login successful, login fail и изчезва след малко. Добре, и ми дайте естествено ви взема. Само че permission, който ще е репорта. А, къде? На горния. А, чак това е ред календар. Къде надолу? Request write permission. А, да. Permission-ът е write external storage. Така я 2 минути горе само да не си. Съм объркал тук. Проверям за external storage. Така. Добре, я да видим сега, рунгваме. Така. Демо. Тест. Еми. Що не ми иска permission-а. Я да видим сега да ще се случва нещо. Ще създам тост, ако permission-а вече ми е позволен. Искам да видя. И сега ще видим дали ще. Въобще не влиза в метода. Тоест, влиза тук, но не ми реквеста нещо.
Така, permission-а, write external storage, манифест. Задали сме си. Така, тук си проверяваме external storage. Абе, чакай, аз видим изобщо този метод някакъв. Save content, да. Добре. Check self permissions. То е абсолютно същото човек. On request permission. Така, я тестваме пак. Само че последния начин, защото най-вероятно какво се случва? Ни изчакваме нищо. Така, не сега вижте, може и да работи. Така, това му казвам, че ми е main activity точка. Клик, проверя за тип пърмишъни. Ако ги има, ще продължи нататък, ако няма, ще трябва да ги иска. При малко най-вероятно е продължил да си прави, какво ти прави. А! Така. Добре. Така, сега като натисна бутона, ми излизат пермишените. Ако ги откажеш, ще ми излезне тоста, който написах, че искам пермишени, нали? Permissions needed. Това е тост. Е, това съобщеница. А в противен случай, сега ако ги приема, само да видя дали съм извикал правилния метод. Не, разбира се. Save content. Ще ми е метода. Така, всъщност няма съм отдал permission, така че ще излезе отново. Тук, за да сейвнем в файла, първо за да сейвнем в файл, ще искам да if is external storage writable. Проверяваме дали е четима и може да се записва в нея. И ако може да се записва, чак когато се опитваме да записваме в файл. Но не. Така, я да видим сега. Next screen, разрешавам. Оп! И готово. Ето, това ти е за 5 минути писан, човек. Почето ти остави редовете, то това се автогенерират. Като почето се пише по 5700 реда код, тогава е по-интересно. А вие ще пишете. Бо. Така, добре, не го намирам това, кой знае къде е, кой защо го има. Сета. Добре. Така, по принцип би трябвало просто да... не това. Ето тук просто би трябвало да ми го създаде като файл с това име, което съм въвел. Той ще бъде празен, защото реално не го пълня с информацията. Но интересно ми е да видя дали е фейлнало при създаването. Не. Защото ако беше фейлнало, щеше да ми изпише това нещо.
Не, няма такова нещо. Добре. Я да видя. Така. И тук ще искам да направя нещо друго. Искам, ще логна пъти на ето файл. Защото това нещо, като го запише, и ми връща файл. И ще искам да взема този файл, който съм записал. Точка absolute path. Добре. Файл path. Така. Това ще ми е тага. Так ще мога да си намеря пъти. Я да видим сега. Ще взех сам баница. Няма ли? Пиша си ги със се, защото е са ерори. Принцип, част едно, че ви гърми exception и по-лесно ми е да си ги видя. Да, ама не. Не го създава. В такъв случай най-вероятно не ми е достъпна въобще. External storage ми не е достъпен. Добре, само последно видим дали е достъпен или не е достъпен. И ще ви пусна си ходите. Така, за домашно искате ли видите какво имаме? Това въобще не го отразя. Добре, се та. Ще видим, айде. Айде, ще видите. Ще видим. Въпроси имате ли? Да, какво е това? Така. Създавате си един логин скрин. Така. Информацията ще си я пазите в shared preference, както ви казах в начало. След това, така, винаги, че първи път, когато си въвеждате, ако не съществува, проверява в shared preference дали такова име и парола съществуват, нали, съответно. Може името, юзернейма да ви е ключа, а паролата просто да ви е стойността в shared preference. Така. Така, име парола съвпада. Ако съвпадат името и паролата, ви отвежда до друг екран, който пише само Hello на него, нали? И може, запитайка и името на юзернейма, който. Така, ако обаче няма, трябва да ви отвори нов екран, който е тук отдолу, може да го видите. И паролата, там ще се ввежда потребителското име и паролата два пъти. Защо е два пъти, трябва да проверите дали се впада. Едното ви е паролата, един път да конфирмате. И ако потребителското ви име, нали, не е записано в базата, не съществува, то тогава се дава такъв запис на това име и се става парола. Те, сигурно следващия път, като влезнете и си убедете потребителското име и паролата, трябва да ви пращате на другия екран. Това е. Логика. Това работи само с един екран. Не. Може да работи с много, много акаунти, що? Не бе, що веднъж? Не, не веднъж. Да, да. Все едно, в Share Preference правиш различни записи, как? Еми, ключ ти ще бъде... Не, няма да ти е юзернейм. Ти ще си го измислиш, примерно, да, ключ ще е различен всеки човек, сигурност. Примерно ще е юзернейм, долна черта, и какво? И таймстамп сегашни. То никой не може да се повтори. И пасворд съответно на този юзернейм ще бъде с как, като му вземете истински юзернейм, който стои зад този таймстамп. Не, не мога. Добре, юзернейма ще ви е като ключ. Ама после поне мога вземете.
Добре, за сега не си искал от никъде да го вземе този username, затова нека да бъде ключа на записа и срещу него стоеността ще ви е паролата, просто към този username. И така, като ги въведете, все едно първият един текст ще ви е ключ, втория ще ви е проверяват стоеността и така. Дали съвпадат? И ако съвпадат, логва. Ако не съвпадат, примерно, казвате, че не съвпадат. А ако няма такъв запис, това значи, че не съществува и ви праща на екран с регистрация. Но за да няма такъв запис, вие трябва да сложите дефолтна стоеност, която да обработва. Тоест, примерно, null. Ако сложите null за дефолтна стоеност, сигурно знаете, че като ви върне null, значи не съществува такъв запис. И така. Простичко. Ето тук има ресурси. И да го реби одна.